Файда ги смачкаме, тия и да се свърши. Бал съм ги в газа. Формейшн лапа, формейшн лапа. Направих някакво настройки по турбото. Преди да почнем. И сега би трябвало да направите да изкарва още повече мощност. Нервно е, нервно е. Или да бе. Който би трябвало направите да ги смачкаме, хора, ей. Добре, брейк байас е нещо сега. Еми хора, пожелайте ми късмет, това да ги биваме. Ебал съм. С тези нови настройки, които съм сложил по турбото, настроил по-скоро турбото, то направите шифърчина, обаче за сметка на това шанса да се счупи турбото е много по-голям. Това ще трябва да сме внимателни просто. Абе, по-внимателно, я гледам.
завод. Колко го мразя. Причината за това, че го мразя, просто защото идваш с висока скорост. Хем трябва да завиеш, хем трябва да спираш. И баланса на колата просто отият по дяволите. Който гледа, изобщо на всеки, който е стримал, пожелавам приятно гледане. И да се наслади мяча. Ето се днеш някакъв завоя. Преди началото на старта. Пич, само нямаме минаваш от запада. Ще направо ще те побъркам. Ай, хора, мачка. Газ от старта до финала. Аз си сам ги човека. Чакай, седи си, Миро. Айде!
Айде, брат. Лягай да спиш. Айде, брат! Довиждане! О, това не се е предал тич. Хей, дево! Толкова мръсоти, бе. И точно го казвам. Айто трябва да го изгадем. Ще го изправя към днес, ще го изправя ноша днес. Майко мила. Леле майко. Е, това просто. Оре. О, въбата, изпирашката ми лука. Памям право на още едно и ще съм дискрепция.
ще я тръгна да завием надясно. Айде, брат. Ох, не в него. Сори, пич. Тава би колко е последната. Буквално, ако са не го изпреварим, няма кога. Чега. Айде! Айде! Айде, брат! Гледа на финалната обиколка сме, майка ми. Дърпай! Леле, майка ми. О, аз спирам покуса. Е, да, уляк се. Леле, майко! Леле, майко! Абе, аз блокирах писата ли? Кво става, бе, брате? Мале, майко! Ей, леле! Сато, леле, трябва го... Мале... То 10 секунди. Бавно, бавно. Не, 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 стой там, пич, стой там.
Добре, това не беше много окей. Даже грам. Айде бе! Майко, мила. Дейам! Ес бе! И нямам нито едно наказание. Абе, бате, какви сте стюарди, бе? Хора, успяхме ги бием тия, бе. Леле. Леле. Хамилтън. Айде хора, чао.